Здравейте, приятели! Аз съм Даниела, първият експерт в България по антистрес арт-терапия. Моята мисия е да помагам на жените да бъдат по-здрави, по-щастливи и в хармония с себе си и с другите. Днес ще направим тази медитация, която е хармония с природата. Аз самата изключително много обичам хармонията и тази медитация специално е една от любимите ми. Определено в моя топ 3, така че наистина тя е изключително специална за мен и съм изключително щастлива, че имам възможността да я споделя с вас. Ако имате каквито и да било въпроси, може да ги споделите отдолу под коментарите. Ако все още не сте гледали поредицата от моят безплатен мини курс, свалете, също ще поставя линк. Честно казано, дори на мен самата често ми казват: Дани, ти снимаш видеа, но подсили грима, направи го малко по-силен. Но аз толкова много обичам естествените неща, като природата, като естественото излъчване, че аз лично в моето ежедневие почти не се гримирам и затова просто слагам едно червило и заставам такава пред вас, каквато съм. В нашия живот той е толкова забързан, толкова динамичен, че ние много често забравяме за природата, забравяме за нашата същност, защото ние реално имаме всичко, което има от природа. В нас има въздух, в нас има вода, всички неща, които ги има в природата, ги има и в нас. И ние сме неизменна част от природата. Когато нямаме възможност да се свързваме с нея, може да правим тази медитация, защото честно да ви кажа, разбирам колко е натоварено ежедневието и как често отсъстваме от това. Ние да отидем на планина, нямаме тази възможност да отидем на море или каквото и да било и да се свържем с природата. Тази медитация може да я правите и когато сте сред природата, но и да не сте сред природата, точно това е нейната идея, да се пренесем там. Така че просто заеми поза, която на теб ти е удобна. Може да си легнала, може да си седнала, може в поза лотос, наистина както ти е удобно и комфортно. И се наслади на този процес. Дори да нахлуват някакви мисли в целия процес, просто гледай, когато усетиш тези мисли, да съсредоточиш своето внимание и да го върнеш отново на медитацията. Чудесно! Вдишаме, издишаме, вдишаме и издишаме. И в своя темп и ритъм затвори очи. Отпусни своето тяло. И няма никакво значение дали си представяш природата или не. Дали я помирисваш, дали я усещаш. Просто се наслади. Не насилвай нещата. Всичко ще стане идеално. Насочете вниманието си към дъхът. Усетете го. Усети как чувстваш тялото си. Докато дишаш, ние дишаме въздуха
който е част от нашата атмосфера и част от нашата Земя. Усещаме как дишаме и как нашето тяло се наслаждава на това дишане. Усети плътността на тялото си. Усети гравитацията на тялото си. Вашето тяло е част от Земята. Усети минералите на Земята, които помагат на съществуването на твоето тяло. Почувствай се като част от Земята, каквото и да значи това за теб. Как усещаш Земята? Позволи на звуците, на цветовете от природата да се появят, да ги усетиш. И Земята да стане част от теб. И от тази медитация, и от целия процес. Усети Земята. Усети тялото си, сякаш то е земя. Може би вече усещаш всичко това като част от тялото си. И дори да имаш някакви други мисли, които влизат в твоята глава, пусни ги да си отидат така както са дошли и се върни пак на фокуса на медитацията. Усети дишането си. Насочи вниманието си върху своето дишане. Сега позволи на водата да стане част от тялото ти. Водата от природата да започне да циркулира в твоето тяло. Можеш да си представиш всякаква вода. Може да бъде вода от река, може да бъде дъжд, а може да бъде море. Каквото и да е, усети го. Усети усещането. Изпитвай чувствата, които се случват в тялото ти. Позволи на тялото си да приеме водата от природата. Може да усетиш водата по кожата си. Може да усетиш дъжда по тялото си. Или пък допера на морето. Тук като плуваш. Просто усети водата. Може да си представиш дори как пиеш вода. Позволи си тази вода да те зареди с енергия. Позволи на водата да стане част от теб. Усети как водата циркулира в теб.
Наслади се на водата. Усети я. А сега нека се прехвърлим към земята. Усети почвата. Усети как си стъпила с твоите пети върху нея. И как грабиш от земята с пълни шепи. Нека тя също да стане част от теб. Може да усетиш, че почвата е леко топла от слънцето или влажна от дъжда. Позволи на тялото си да усети почвата. Усети този важен елемент от природата. Усети връзката си с природата и се наслаждавай на връзката си с земята. Сега бавно, спокойно позволи на всички растения да станат част от медитацията, да станат част от теб. Може да си ги представиш, да ги помиришеш или пък да усетиш допира с тях. Какво усещаш, когато растенията станат част от целия процес? Цветя, дървета, каквото и да е. Представи си цветовете им. Представи си живота, който идва от тях. Сега отдели малко време и си представи как си на полянка с много цветя около теб. Виж им цвета, формата, мириса, усещанията, които имаш в тялото. Как те кара да се чувстваш? Сега насочи вниманието си към светлината. Към светлината, която идва от слънцето, от звездите, от луната. Изпитай наслада от светлината. Позволи на слънцето да заслепи всички твои грижи. Зареди тялото си със светлина. Ако все пак тялото ти предпочита прохладата, представи си как летят звездите, как се наслаждаваш на луната. Станете част от тях. Усети светлината и си позволи на тялото да я попие и да потъне в нея. Насочи фокуса отново към земята.
Усети отново тежестта на твоето тяло. Усети как си свързана с природата. Остани така, колкото време ти е необходимо. Когато си готова, заритена и напълно свързана с природата, разстигни крайниците си. Протикни се и отвори очи. Надявам се тази прекрасна медитация, лично за мен е невероятна. Наистина да те е свързала с природата и всеки път, когато усетиш, че се отдалечаваш от нея, да я правиш. Ще очаквам твоите коментари и как си се почувства. Чао и хубав ден!